Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще говорим за новата геополитическа ос между Русия, Китай, Иран и Северна Корея. И още. Румъния, както и България, отбелязва 20 години членство в НАТО. Ще видите специално интервю за ролята на северната ни съседка в Алианса. Започваме с новините от войната между Израел и Хамас. 7 хуманитарни работници от различни държави са загинали при израелски ракетен удар. Те е трябвало да доставят хуманитарна помощ, пристигнала вчера по море. Израел обеща пълно и прозрачно разследване. Междувременно в страната продължават протестите срещу правителството на Бенямин Нетаняху. Исканията са за предсрочни избори и за незабавното сключване на сделка за освобождаването на заложниците на Хамас. Засилват се и опасенията от разрастване на конфликта в Близкия изток след атаката срещу посолството на Иран в Дамаск. Вижте репортажа на Биляна Бонева. Прецизната атака срещу иранското консулство в Дамаск елиминира ключова фигура във военната иерархия на Иран. Генерал Мохамед Реза Сахеди ръководеше части на силите Ал-Кудс, тайното външно разузнаване и паравоенно крило на корпуса на гвардейците. Сахеди е отговарял за операциите в Сирия и Ливан. Смята се, че е играл ключова роля във връзките на Техерански Хизбула и със сирийски президент Башар Ал-Асад. Сахеди натрупал военен опит по време на войната между Иран и Ирак. Бил е командир на военно-въздушните и сухопътните части на Ал-Кудс. През 2010-та Сахеди попада под санкциите на Съединените щати. Включен е в черния списък заради връзките си с Хизбула и сирийските разузнавателни служби. По данни на Вашингтон, той е осигурил доставките на оръжие от Иран за Хизбула. Сред убитите при атаката срещу консулството е и заместника на генерал Сахеди. Загинали са и петима офицери. Посланникът и семейството му не са пострадали. Тази сграда не е новопостроена, се използва от години. На горния етаж беше резиденцията на посланника. Действията на Израел нарушават всички норми на международното право. Говорителят на външното министерство в Техеран заяви, че Иран си запазва правото да отговори на нападението. Говорителят на външно министерство уточни, че Техеран ще вземе решение за начина, по който ще отговорят на Израел. Какви са възможните сценарии, обаче е трудно да се прогнозира, защото Иран избягва да влиза в директен конфликт с Израел. Подобни атаки могат да бъдат посрещнати само с допълнителна твърдост и допълнителна подкрепа за палестинския народ и съпротива, независимо дали в Ирак или Южен Ливан. Атаката в Дамаск предизвика вълна от протести в Иран. Иран се нарежда до Русия, Китай и Северна Корея с агресивния си подход във външната политика, авторитарното управление и яростното съперничество с Запада. Дали сме свидетели на формирането на нов геополитически блок? По темата ще говорим сега с анализатора Владимир Шопов. Добър ден, господин Шопов. Изглежда, че все по-често Запад да се обръща към Китай, когато иска да изпрати послание на Русия. Видяхме това и вчера при посещението на френския външен министър в Пекин. Той поиска от Китай ясен сигнал към Русия за войната в Украина, но получи вече познатият неутрален отговор. Кажете, как се вписва тази визита в отношенията между Европа и Китай днес? Аз мисля, че визитата на френския външен министър е по-скоро етап от подготовката за предстоящата среща между президента Си и президента Макрон, която, както знаем, предстои да се осъществи в началото на месец май. И до голяма степен знаем, в такъв тип формат обикновено се така дискутират и се излагат в детайл входните позиции на двете страни, преди да се осъществят вече самите разговори на по-високо ниво. По отношение на съдържанието на тази среща, аз мисля, че няколко неща направиха впечатление. На първо място, Китай в момента особено има голямо желание да възстанови така по-рутинни и добронамерен диалог с Европейския съюз. Особено на фона на вече стартиралото разследване, антидъмпингово разследване от страна на Европейската комисия по отношение на китайските електрически
автомобили и така по-широкото влошаване на отношенията между Съюза и Китай. От страна на Брюксел и в конкретния случай от страна на Париж ми се струва, че има желание така да бъде поставен малко повече натиск върху Пекин, най-вече в контекста на войната срещу Украина и евентуалните възможности Китай да се опита по някакъв начин да окаже известно влияние върху сегашните позиции на Москва. Така че това е конкретния контекст. До голяма степен една рутинна подготвителна среща в очакване на срещата между Си Цзинпин и Емануел Макрон. Така или иначе, Украина беше в центъра на дискусиите. Как Китай успява да помага на Русия във войната? При положение, че знаем, не доставя оръжие, нито така дипломатически оказва директна подкрепа. Китай помага по доста начини на Русия. Нека да припомним, че буквално седмици преди Москва да нахлуе в Украина, между двете страни беше така обявено така нареченото партньорство без граници, което, разбира се, има своите ограничения, но се търсеше така политическа символика за тези все по-задълбочаващи се така отношения и контакти между двете страни. По-конкретно Китай, разбира се, на първо място оказва дипломатическа подкрепа на Русия в контекста на войната в Украина. Знаем, че Пекин така и нали, продължава да не споделя позициите и оценките на западния свят за случващото се там и в рамките на ООН, и в рамките на други международни формати. На следващо място Китай помага изключително много на Русия търговски и икономически, най-вече чрез така изкупуването на големи обеми газ и петрол от Русия, което съответно и позволява да генерира необходимите финансови ресурси, за да продължи военните си действия в Украина. Но Китай също така все повече така има ролята на заместващ икономически партньор на Русия, заместващ Запада икономически партньор, както по отношение на различни така по-специализирани продукти, така и все повече по отношение на инвестиции, които китайските фирми осъществяват в страната. И разбира се, не на последно място е от изключителна важност вноса на стоки с двойна употреба, които преминават през Китай по посока на Русия, които, разбира се, нали, са от голяма полза на чисто на военната машина на Москва. И затова и не е случайно, че Европейския съюз наскоро вече започна и да санкционира китайски компании. Така че свидетели сме на едни така постоянно задълбочаващи се отношения между двете страни и бих казал задълбочаващи се с дългосрочна перспектива. За разлика от Китай, Северна Корея обаче доставя оръжие на Русия. Как това помага и на двата режима? Помага по няколко начина. Разбира се, директната, непосредствената полза за Русия е в снабдяването с необходимия военен ресурс, най-вече знаем амуниции, в един период, в който така Москва се опитва да капитализира временното забавяне на доставяне на различни, на различни военни ресурси на Украина. Така че от тази гледна точка бих казал, че така режима в Москва успя доста бързо да реагира и така да разшири платформата, основата, върху която стъпват отношенията с Пхеньян. Но аз мисля, че дългосрочно погледнато ползите за Северна Корея като че ли са по-големи, и то по няколко линии. Първата е, че този обмен и тази нараснала важност на Северна Корея за руската страна означава задълбочаване на военното сътрудничество между двете страни и по-специално по отношение на някои елементи, свързани с ядрената програма на,
на Пхеньян, например, по отношение на сателитни връзки, до някъде на трансферна технологии. Така че дългосрочно ползите тук за Северна Корея са, бих казал, сериозни. И не трябва да подценяваме чисто икономическия и стопанския финансов финансово измерение на тези задълбочаващи се отношения, защото средствата, които постъпват в севернокорейския бюджет, са, знаем, значими. И по този начин, разбира се, режима е в състояние така допълнително да се стабилизира, да реши част от и продоволствените проблеми, проблеми с снабдяване, с енергийни ресурси, които на моменти страната, нали, затруднения по отношение на които на моменти страната изпитва. Така че това е също едно, бих казал, задълбочаване на, нали, на двустранните отношения от взаимна полза и отново ми се струва с по-дългосрочни проекции. Вие публикувахте анализ точно за това, за сближаването между Русия, Китай, Иран и Северна Корея. Кажете, може ли да говорим за нов геостратегически блок и ако има такъв, как ще функционира той? Аз мисля, че най-точното понятие, с което можем да опишем случващото се е ОС, до толкова доколкото задълбочаването на отношенията между тези четири държави вече отива така отвъд ситуационните ползи. Казано иначе, не бихме могли да ги наречем просто коалиция. Но мисля, че рано и да ги наречем блок, тъй като това все пак означава много сериозни дългосрочни ангажименти, включително в областта на взаимната отбрана и защита. Означава институционализация, така много дълбока институционализация на отношенията между тях. Мисля, че точно такъв тип перспектива в момента не стои. И от тази гледна точка мисля, че наистина ОС е най-подходящия начин, по който би следвало да ги опишем. Това е един, аз би го нарекал и по друг начин, ревизионистичен квартет, т.е. четири държави, които наистина желаят да променят, подлагат под съмнение и желаят да променят основни и базови принципи на международната система, такава каквато я познаваме през последните десетилетия. В същото време в този квартет има три автокрации и една теокрация, които в много голяма степен са заети от въпроса за собственото си оцеляване. Това са и държави, които изпитват доста сериозни кризи на собствените си икономически и социални модели, т.е. те така и по тази линия бих казал, че съществува все повече императив, който ги обвързва заедно. И най-вече и на последно място бих казал, че спояването на тези отношения и оформянето на тази ОС би следвало да бъде ясно така разпозната и видяна и анализирана от западния свят, защото все повече можем да очакваме по-голяма координация, дори бих казал и синхронизация по отношение на тяхната външна политика, по отношение на поведението им в различни конфликтни точки на света. И от тази гледна точка вече не е особено полезно просто да съждаваме за задълбочаващите се отношения по двустранни линии, например Русия-Китай или Русия-Северна Корея, а все повече трябва да анализираме случващото се през призмата на тази малко по-сложна конфигурация, която също струва ми се придобива все по-голяма плътност и със сигурност през идното десетилетие ще бъде така основния колективен опонент и конкурент на Запада. Господин Шопов, благодаря ви. Интересни процеси наистина. Ще продължим да ги следим заедно. Благодаря. С удоволствие. На днешния ден преди 20 години с официална церемония в Брюксел НАТО присъедини 7 държави от бившия съветски блок, включително България и Румъния.
Северната ни съседка е сред страните с най-силна обществена подкрепа за Алианса, а на нейната територия започна изграждането на най-голямата военна база на НАТО в Европа. Тя е край град Констанца на брега на Черно море и ще може да приеме до 10 000 военни и техните семейства. Какво е мястото на Румъния в осигуряването на сигурността в региона? Николай Кръстев разговаря по темата с Пол Хурмус, румънски генерал от резерва, който е заемал различни високи държавни и дипломатически длъжности в областта на отбраната и разузнаването. Вижте. Благодаря, господин Хурмус, че приехте поканата на Българската национална телевизия да бъдете наш гост. Нека започнем от тук нашия разговор. Как наблюдавате напрежението, на което сме свидетели вече от 2 години в Черноморския басейн? Какво точно се случва и на къде тръгват процесите в нашия Черноморски басейн? Всъщност напрежението в Черноморския регион не е от сега. То е от 2014 година, когато Русия реши да нахлуе в Крим. И от тогава имахме много, да кажем, агресивно поведение, особено от страна на Руската федерация. Истинското нахлуване започна през февруари 2022 година и на практика превърна Черно море в сцена на военна операция с всички последици. Всички негативни последици за целия регион, включително Румъния, България и всички други държави в Черноморския регион. Това, което видяхме особено от миналата година, когато зеления договор беше спрян от Москва и атаките срещу украинската инфраструктура, особено по река Дунав, много близо до румънска територия, беше ескалация и постоянно съществуваща опасност тези руски активи да попаднат на територията на НАТО. Неодавна видяхме и как те използваха ракети по цели в Украина, в Западна Украина и на практика навлязоха на полска територия. Така че ситуацията е много опасна. Разбира се, трябва да предприемем всички необходими мерки, за да избегнем всякаква непреднамерена ескалация и инциденти, които могат да вкарат НАТО във война с Русия. Същевременно трябва да покажем, че сме единни като съюз и че се отнасяме към Черно море с цялото внимание, което заслужава, така че от тази гледна точка смятам, че мерките, които НАТО предприема до момента, са правилни. Но наистина ще кажа също, че трябва да се подобрим и да се уверим, че разполагаме с правилните възможности за защита на интересите на Румъния, България и Турция в Черно море. Възможно ли е, господин Хурмус, да бъде спряна руската военна агресия в Черноморския регион? Още повече нашите три държави, България, Румъния и съответно Турция, имат сериозна роля в Черно море и амбиция да спрат руската военна агресия. Как възприемате тези усилия? We have also to accept the fact that Искам да кажа, че трябва да приемем и факта, че Украина, без да разполага с военноморски флот, вече нанесе щети на 1/3 от черноморския им флот. В това отношение Украина има голям успех. Факт е обаче и това, че можем да очакваме, че в близко бъдеще Русия ще предприеме необходимите мерки и ще се опита, да кажем, да намали ефекта от украинските атаки. В това отношение руския флот в Черно море все още е опасен за нашите активи, особено когато става въпрос за бъдещата експлоатация на природния газ, който беше открит и чието запаси Турция, Румъния и България имат шанса да експлоатират. Така че в това отношение ние се нуждаем от правилните способности, за да защитим нашите активи и в изключителните икономически зони. Както видяхме и беше споменато тази сутрин от някои от ораторите, Русия в продължение на много месеци на практика наложи някаква ограничена зона в българската икономическа зона за така наречените военни дейности, което на практика засяга стратегическите интереси на вашата страна. Така че трябва да сме готови да защитим интересите си. В това отношение регионалното сътрудничество между трите страни от НАТО е ключово, но също така е необходимо и пълноценното участие на НАТО. В Румъния трябва да бъде създаден център за обучение на пилоти от Украина и още няколко други държави. На какво ниво е в момента създаването на този център на Алианса? The center is ready.
Центърът е готов. Вече започнахме да обучаваме румънски пилоти и пилоти от други страни на НАТО. Имаме готовност да приемем и украински пилоти веднага след като те имат възможност. От това, което видях от новинарските репортажи, украинският външен министър спомена, че очакват да получат първия F-16 в Украина през това лято. Така че аз нямам търпение да помогнем на украинските пилоти с обучение в румънските съоръжения. I'm looking forward for the opportunity to help Ukrainian pilots with training in Romanian facilities. В Румъния също така предстои изграждането на най-голямата база на Алианса в източния фланг. Какви са очакванията ви от нея и ще допринесе ли тя за спирането на руската военна агресия както в Черноморския басейн, така и в постсъветското пространство, с което граничи нашия регион? We started a long, long time ago to develop with our allies facilities. Преди много, много време започнахме да разработваме заедно с нашите съюзници съоръжения, които да увеличат способностите на Румъния и нашите съюзници да защитават териториите на НАТО в тази част на Алианса. Така че ще кажа, че новините, които гледаме напоследък, напълно съответстват на всички решения, които са били взети до сега. I will say that this is in a good way of increasing the deterrence and defense. Самото развитие на този вид способности е добър начин за увеличаване на възпирането и защитата в тази част на Алианса. В същото време трябва да разберем, че възпирането чрез наказание вече не е опция за никоя от страните от НАТО на източния фланг. Възпиране чрез отричане, т.е. да не се дава възможност, който и да е противника, в това отношение говорим за Русия, да се опита да извърши каквото и да е нападение срещу страна от НАТО. Това е правилният отговор в подобна ситуация. Благодаря ви за този разговор. Завършваме с поглед към небето. Наближава първото слънчево затъмнение за тази година. То ще бъде на 8 април и ще може да се наблюдава най-добре от Мексико и някои части на Съединените щати. Едно от най-предпочитаните места да бъде проследен природният феномен е Ниагарския водопад. Очаква се около 1 милион души да пристигнат в района заради слънчевото затъмнение. Според изчисленията на учените, в тази част на света небесното явление ще може да се види отново чак след 20 години. Чудесата на природата рядко имат конкуренция. С това предаването ни завърши за днес. Вие останете с БНТ. Довиждане!